които ни бяха пленили, поискаха от нас да пеем думи. И онези, които ни бяха мъчили, поискаха веселие, казвайки: попейте ни. За тях да се пее. А не на Бога, просто на тях да се пее. Но и това ги мъчеше. Когато да веселиш човека. А те песните са за поклонение на Бога, те са да се величае Бога, а не просто да бъдат за хората да слушат: хубава християнска песен, хубава тази песен, нали? На тях да им стане хубаво. Не, песента е да стане хубаво на Бога. Това е нашето поклонение. Нали? Как да пеем песента на Господня в чужда земя, ако те забравя Ерусалиме? Нека забрави десницата ми изкуството си. Нека се залепи езикът ми за непцето ми, ако не те помня. Те помнили са Ерусалим. Те са помнили как са пели тези песни там. Ако не предпочита Ерусалим пред главното си веселие, помни, Господи, едомците в деня на разорението на Ерусалим, когато казваха: съсипете го до основата му. Те не че тук искаха едно възмездие, нали, срещу противниците. Тук нас ни учи Новия Завет друго. Да стане Бог и да засрами тези, които са застанали против Неговото дело. Защото възмездието принадлежи на Бога. Той да стане и Неговото дело да се осъществи, Неговият план, да знае, че не по този начин, нали, а по Божият начин, който Той е научил църквата така да му се служи на Него. Нали. И затова те викаха, че, нали, Бог да им помогне, да знае, че Бог няма да се забави. Каквото и да стане, когато ние търсим лицето на Бога, както този народ. Те търсиха лицето на Бога и ние скърбиме и покайваме се за някои неща. Бог ще ни върне. Бог ще ни върне. И онези потисници, които нали, са мъчили, те ще бъдат за срам. Те ще бъдат за срам. Каквото и да стане, те ще бъдат за срам. Ще се види, че по този начин се не угажда на Бога. Помни, Господи, едомците в деня на разорението на Ерусалим, когато казваха: съсипете го до основата му. Дъще Вавилонска, която ще бъде запустена. Те знаеха, че Бог е мъздовъздател и такова запустение ще дойде, както четеме в Словото Божие. Запустение ще дойде, защото грехът ще се умножи. Нали така? Онова запустение, за което говори книгата Данаил, за когато ще дойде, нали, антихристът, когато видиме това запустение, че там не се живее свят живот, там няма богоугоден живот, не се практикуват онези неща, които са заветни, жертвата да бъде прославен Христос, а се използват други неща, други начини на служение. Ето, то ще се превърне в запустение и ще има, нали, вече вършене на беззакония и ще продължават хората да пееш песен, обаче да не се оставиш от греха. Да търсиш земните неща, но да не се отричаш от греха. Да не се отричаш от себе си. Ето това ще докара запустение поради беззаконието на хората. И тогава, нали, подобно е преживял тези неща еврейският народ, когато те са били пленници. Те са били запленени поради тяхното си, нали, непослушание, когато Бог е изпращал Словото си сред тях. И в това време, когато те са били в плен, Бог е издигнал пак Словото си, Езекил. Той е издигнал го в служение. Извикал Господ Бог в служение, когато и Езекил е бил в плен в това време, в Вавилон. Бог е издигнал пророк Езекил и не е оставил без светлина народът си. Словото Господне отново просветна сред еврейският народ, макар че те са били в Вавилон и тогава
се пророкуваше тези слова и се върнаха, еврейският народ се върна. Но ето го това време. Дъще Вавилонска, която ще бъдеш запустена, блажен онзи, който ти въздаде за всичко, което си ни сторила. Блажен онзи, който хвани и разбие о камък малките ти деца. Това е възмездието на Бога. На нас ни е да бъдем мъздовъздатели, да желаеме злото на хората, на човеците. Ако те са ни извършили на нас зло, ние не трябва да желаеме. Нали? Ето на това ни учи. Продължаваме по този начин да бъдем. Друг начин няма мъздовъздатели Господ Бог. А от нас се изисква. Съгрешихме ти, Боже. Ако сме извършили нещо, прости ни, покайваме се. Или трябва да живеем богоугоден живот. Толкова гонени, преследвани, но изисква се от нас да бъдем послушни и покорни. Както, пак го напомнявам, както Христос. Аз нищо не мога да върша от само себе си. Това, което ме е научил баща ми, аз това правя. Не мога да направя нищо друго. Той ни е баща. Ние сме негови деца. Какво можем да направим и ние? Каквото ни е научил нашия татко, това ще правим. Ама той ни е баща на нас. Защо тогава вършите? Ако той ви е баща, вие ще приемате учението, ще приемате нещата. Така ще се служи. Затова вашият баща не казва Бог, вършите делата на баща си. Гоните, преследвате, а пък много сте говорили, че пророците, така нататък. Това е ние да пазим сърцата си, брате. Ние да не сме такива. Добре, това беше този псалом. Затова цялото писание е боговдухновено. Ние като отхвърляме старозаветните писания, не, това е Слово Божие. Виждаме, че в Езекиил също има. Езекиил също, ние виждаме там църквата, онази, сянката, какво те са правили, когато в завета не са били послушни и покорни. Четеме ние или нямаме време да четеме. Затова подхванахме така. Ангелите, те са служебни духове. Те не са уморяват като нас. Ние се уморяваме, но нашето уморяване да бъде заради Христос, заради Божието дело, да сме постоянни в молитва. Тамам ще да се случи това, не се случи. Защо? Има ходатай. Царство, свещенство и свят народ. Не да се казват, аз съм царски син, аз съм царски син, не мога да бъда така. Царските синове, те са царство, свещенство, демек ходатай. Те са служители на Бога. Ние не говорим за такива царе, които на земята, вижте апостолите какво са билите. Как са живели ранната църква? Ние сме царе. Какво царе? Тук ние трябва да знаем, че има царство, свещенство, свят народ, отделен, помазани за делото Божие. За да познае светът, Отче. За да познае светът. Ето как ние, когато обичаме себе си, любиме себе си, пазиме Божиите заповеди, разбира се, че ще бъде Бог прославен. Тогава няма да тичат хората към ересите. И ако тичат, ще тичат козите, а не овцете. Овцете знаят кошарата си, знаят храната си, знаят пастирят си. Йоанна 10 глава. Моите овце познават мене, аз ги познавам. Те подири чужд глас няма да вървят. Тук има завет и никой не може да ги грамне от моята ръка и от ръката на отца ми. Да бъде слава на Бога за това. Тъй, че ако ангелите са служебни духове, които да помагат на нас, да служат на Бога, като такива същества, те служат, те не правят така, както ние. Ние пак служиме. Царство, свещенство, то служи. Ангелите не си пият кафетата там или нещо да направят сбирки, а просто слугуват. А ние на земята. Какво правиме? Само търсиме някакви банкети, търсиме някакви неща. Ние трябва да служиме. Непрестанно трябва да служиме. По всяко време да служиме. Молитви да се правят. Боже, молиме те за тази сестра, за този брат, за това. Ето така ни учи Бог. Разбирате? Така ни учи Словото Божие. В тайно, в тайно, всичко да бъде в тайно.